песен на възкачванията. В бедствието си извиках към Господа, и Той ме послуша. Господи, избави душата ми от лъжливи устни и от измамлив език. Какво ти дава или какво ти прибавя измамливият език? Заострените стрели на силен мъж, свъглени от хвойна. Горко ми, защото странствам в мусох, живея в шатри на кидар. Дълго време живя душата ми с онези, които мразят мир. Аз съм за мир, но когато говоря, те са за бой. Песен на възкачванията. Издигам очите си към хълмовете, откъдето иде помощта ми. Помощта ми е от Господа, който е направил небето и земята. Той няма да остави да се поклати кракът ти. Онзи, който те пази, няма да задреме. Ето, няма да задреме, нито ще заспи онзи, който пази Израел. Господ ти е пазач. Господ е твой покров от дясно ти. Слънцето няма да те повреди денем, нито луната нощем. Господ ще те пази от всяко зло, ще пази душата ти. Господ ще пази излизането ти и влизането ти от сега и до века. Давидова песен на възкачванията. Зарадвах се, когато ми казаха да отидем в дома Господен. Ето, краката ни стоят отвътре, зад портите ти, Ерусалиме. Ерусалиме, който си съграден като град, сглобен в едно, където възлизат племената, Господните племена, според надеждите на Израел, за да славят името Господне, защото там са поставени престоли за съд, престолите на Давидовия дом. Молете се за мира на Ерусалим. Нека благоденстват онези, които те обичат. Мир да бъде отвътре зад стените ти, благоденствие в палатите ти. Заради братята и приятелите си ще кажа сега: мир да е в теб. Заради дома на Господа нашия Бог ще търся доброто ти. Песен на възкачванията. Издигам очите си към теб, който обитаваш на небесата. Ето, както очите на слугите гледат към ръката на господаря им, както очите на слугинята към ръката на господарката й, така гледат очите ни към Господа, нашия Бог, докато се смили над нас. Смили се над нас, Господи, смили се над нас, защото се преситихме от презрение, пресити се душата ни от надуването на охолните и от презрението на горделивите. Давидова песен на възкачванията. Ако Господ не беше с нас, нека каже сега Израел, ако Господ не беше с нас, когато се надигнаха хора против нас, тогава те биха ни погълнали живи. Когато яростта им плъмтеше против нас, тогава водите биха ни потопили, пороят би преминал върху душата ни. Тогава надигнатите води биха преминали върху душата ни. Благословен да е Господ, който не ни предаде в зъбите им като плячка. Душата ни се избави като птица от примката на ловците. Примката се скъса и ние се избавихме. Помощта ни е в името на Господа, който направи небето и земята. Песен на възкачванията. Онези, които уповават на Господа, са като хълма Сион, който не може да се поклати, а довека остава. Както хълмовете окръжават Иерусалим, така Господ окръжава народа си от сега и до века, защото нечестието няма да налага скиптъра си върху участа на праведните, да не би праведните да протягат ръце към беззаконието. Стори добро, Господи, на добрите и на правдивите по сърце, а онези, които се отклоняват в кривите си пътища, тях Господ ще отведе заедно с онези, които вършат беззаконие. Мир на Израел! Както сняг лятно време и както дъжд пожетва, така и чест не прилича на безумния. Както връбче хвръква и както лястовица отлита, така и проклятие не постига без причина. Бич за коня, юзда за осела и тояга за гърба на безумните. Не отговаря на безумния според безумието му, да не би да станеш и ти подобен на него. Отговаря на безумния според безумието му, да не би да си има за мъдър в очите си. Който праща известие чрез безумния, отсича краката си и си докарва вреда. Както безполезни висят краката на куция, така и притча в устата на безумния.
както онзи, който хвърля възел с скъпоценни камъни в грамада, така е този, който отдава чест на безумния. Като трън, който буде ръката на пияницата, така е притча в устата на безумните. Както стрелец, който безогледно наранява всички, така е онзи, който наема на работа безумен, или онзи, който наема на работа скитници. Както кучето се връща на бълвоча си, така безумният повтаря своята глупост. Видял ли си човек, който се смята за мъдър? Повече надежда има за безумния, отколкото за него. Ленивият казва: лъв има на пътя, лъв има по улиците. Както врата се завърта на пантите си, така и ленивият на постелката си. Ленивият потапя ръката си в паницата, а го мързи да я върне в устата си. Ленивият смята себе си за по-мъдър от седем души, които могат да дадат умен отговор. Минувачът, който се дразни от чужда разпра, е като онзи, който хваща куче за ушите. Както лудият, който хвърля главни, стрели и смърт, така е човекът, който мами ближния си и казва: не направих ли това на шега? Където няма дърва, огънят изгасва, и където няма клюкар, раздорът престава. Както са въглища за жарта и дърва за огъня, така е и крамолникът, за да разпаля препирня. Думите на клюкаря са като сладки залъци и слизат вътре в корема. Усърдните устни с нечестиво сърце са като сребърна глеч, намазана на пръстен съд. Ненавистникът лицемерства с устните си, но круи коварство в сърцето си. Когато говори сладко, не му вярвай, защото има седем мерзости в сърцето му. Макар омразата му да се покрива с измама, нечестието му ще се изяви сред събранието. Който копае ров, ще падне в него, и който търкаля камък, върху него ще се обърне. Лъжливият език мрази наранените от него, и ласкателните уста докарват съсипия.